концерти. Те започват на 1 декември в програмата на BTV Гласът на България. Мария Миронова и нейния брат Тихослав са тук в студиото. Добро утро. Добро утро. Много важна връзка имате вие. Близнаци сте, нали така? Да, точно така. Важно ли е за Мария Тихослав да е някъде край сцената, когато тя пее и вади това гласище, както Мария или Разбира се, за мен е много важно моя брат да е до мен. Търсите ли го с поглед някъде? Разбира се. Да, търся го. Как брат и сестра, дори и близнаци, растат по такъв начин заедно, че да имат силната връзка и необходимост един от друг? И то на едно и също поприще, музикалното. Ами, ние сме голямо семейство и връзката ни е много силна като деца. Много ни е силна връзката и просто самия живот така предразполага нещата, че винаги да бъдем заедно, винаги да си помагаме един на друг. Трудно детство, знаете, 5 деца трудно се гледат и така. А в това трудно детство имаше ли песни? Имаше. Кой пееше? Само Мария или? Тя е единствена от семейството, която изпълнява, може има талант да пее. Кои са любимите песни, които сега чуваме поп-фолк жанра? Това всички са единодушни треньорите в Гласът на България, че нямате тайни там. Владеете до съвършенство песните, които и българската публика познава. Има ли обаче други изненади, други жанрове, които обичате? Песни, които примерно в дома си пеете? Да, фолклор. Фолклор, български фолклорни. Да. Има ли такава песен, която се сещате сега и може да ни кажете, айде не да пеете рано? Да, има "Не казвай, любе, лека нощ". Е една от любимите песни. Справянето с предизвикателствата, с задачите, които са извън зоната на комфорт и удобство, как ще стане? Ами, малко трудничко ще ми е, но ще се справя. Имате престой извън България, Германия и Испания. Да. Самия живот в други държави разшири ли репертуара и песните, които поназнайвате? Има ли вече и чуждестранни песни, които бихте могли да запеете на сцената и да изненадате графа, който си пожела точно това, да ви чуе в други стилове? Разбира се, че има, но в България си е най-добре. Тук има езикова бариера. Да. Трябва да кажем, че проблема не е в това дали може да изпълнява. Проблема е, защото има езикова бариера, тя не може да пее на английски, не знае езика, което е проблем. Но със сигурност тя е комплексен играч и може да изпълни доста песни в различни стилове. И в следващите етапи на предаването тя ще го покаже със сигурност. Цял живот ще бъда благодарна на моя брат, че ме записа в Гласа на България. Наистина ли нямаше да се явите за трети път на кастингите, ако не беше вашия брат? Наистина нямаше да се явя. Защо? Ами, ако мога да добавя, тук има малко предистория. Не е точно, нали, нейният брат Близнак много я обича и я записа. Да, това е ясно, но има малко предистория, защото аз имах късмета да попадна при едни музиканти, изключително много добри музиканти и мои приятели, впоследствие работех с тях. И там аз се научих да чувам тази музика. Поначало аз не слушах този стил, но там се научих да чувам тази музика и също така тези изпълнители доста често говореха за нея като една от най-добрите певици в България в този жанр. И просто дойде в момент, в който ми писна да слушам и реших да действам. Просто нямаше как. Началото е с оркестъра на Софи Маринова, с който и тя започва, нали така? Кой е този оркестър? Оркестър Супер Експрес. Супер Експрес. Да. Бивши оркестър на Софи Маринова. Ами поздрави на тези музиканти, които са дали началото на една сигурно бляскава кариера, която минава и през най-голямата сцена в България, Гласът на България. Още веднъж концертите може да гледате на 1 декември, неделя от 20 часа в ефира на BTV. Приятен ден от нас и до утре.